Здравейте! Дойде Коледа. След няколко дни идва и нова година. Нещо съвсем нормално, да сме живи и здрави, защото в тия времена това е едно от основните неща, за които се борим и се молим. Но обществените дела не спират и не свършват и би трябвало в този момент всички неща, които са свързани с подсигуряването на варненския бюджет, на финансите, на структурите в общината, всичко да е уточнено и просто да чакаме настъпването на новата година. Да, но не. По стар обичай община Варна, в частност кмета Портних и мнозинството, чакат 30 или 31 да свикат извънредна сесия и да приемат актуализация на бюджета. Пак казвам, дори държавата, която направи 3 или 4 актуализации на бюджета, в момента основните институции съвсем очаквано и нормално не правят такива безумици. В момента ние, Общински съвет, нямаме представа кога точно ще бъде свикана комисия по финанси. Следващите 3 дни работни, които са 29, 30 и 31, респективно, веднага след това трябва да мине и сесия. Да се сложи печат на разходи, които са направени през годината, изхарчени пари, които така или иначе са оползотворени по един или друг начин, но в момента чисто документално това нещо не е одобрено. И не е одобрено от органа, който трябва да го направи. Общински съвет. Затова мисля, че това безумие по един или друг начин, този непрофесионализъм, тази липса на какъвто и да е административен и управленски капацитет в тази община трябва да спре. Не е нормално кмета за поредна година да изхарчи много над това, което е предвидил, анализирал, прогнозирал и в същото време да чака 31, за да си узакони всичкото това нещо. Нормално е това нещо да бъде анализирано, направено, вкарано в нормални срокове, обсъдено, гласувано и прието или отхвърлено, а не на 31. Не е нормално, но е факт. Това са управляващите от ГЕРБ, ДПС и ВМРО, БНД. Ние от Възраждане това нещо няма да го допускаме. Един ден, когато управляваме града ни, това нещо просто няма да се случва. Да живее България!